живота има жени, които могат нещо и такива, които могат всичко. Тя е не просто майка, а модел, певица, моден дизайнер, художник, а напоследък и супер гореща екшен актриса. Лиляна Станилова влиза на скорост в Мармалад, за да покаже как една крехка дама може да пречупи мъжките сърца. Хайде да започваме веднага, ей! Не може никой да си ляга. Той пък е най-разпознаваемият телевизионен водещ в България. Водил е музикални предавания, предавания за запознанства, детски предавания, всякакви телевизионни продукции, но напоследък най-често води сина си в парка и тотото по BTV. А вие днес сте оцелили джакпота, защото Деян Славчев Део ще разкаже най-веселите си истории днес в Мармалад. Днешни аплодисменти за Лиляна Станилова! И джурките топките за Деян Славчев Део! Здрасти. Здравейте, здравейте. И не очаквате така представи. Не. Лиляна, здравей. Здравей. Мога ли те наричам Лили? Като пиле. Не, може Лиле. Лиле е по-подходящ. Лиле, да. Лиле, как си? Добре съм. Ти? Какво правиш? Филма завъртяхте ли го? Завъртяхме го. Аз обаче няма го питам Дело завъртя ли се, защото се върти и че ни се наду главата. От новото парче Карамбол. Много хубаво, аплодисменти. Хубави, на тебе най-малко думички са ти дали там да пееш. Ние така, колкото само да минем, да се види, че и ние сме там. И ти? Да, абсолютно. Много худ. За първи път ли с Скандал работиш или, защото с Дичо не е? Да, с Дичо не и с Лео и с играта. С Скандал имаме една песничка от преди години, от юни до август. Тогава пак ме поканиха. С тях едно лято парче. Ти ли си най-голям от всички в това? Мисля, че... Аз съм с единия крак в гроба. Не, мисля, че Лео е най-голям. Лео ли? Да не седа, мисля, че Лео. Да. Дичо. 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 Добре, аз... Не знам точно. Мисля, че Дичо, да, въпреки всичко е Дичо. На вас, на теб... Нека е Дичо, али не е Дичо. Аз трябва да ти кажа, тъй като на теб нещата много хубаво ти се получават. Много хубаво. И според мен славата малко те е замаяла. Не малко. Много го е замаяла. И той е забравил си учениците си, забравил си е класа, забравил си нещата. Но като се разбрашеш, идваш, две твои съученички ни пратиха поздрав, едно видео за теб. Гледай. Гледай да забравиш. Део! Део, ма! Седми номер беше! Всички бяха да ти изгледа, не помниш ли, ма? Да, че ще се върнат на туалетната. А, кога ли? Не си ми казала. Ми, не помня. То ти какво ли помниш? А той е още като на 20. Делма! Ох, съвсем изкофя тая. А на мен ми още пред очите. Имаше една такава дълга, много, много голяма. Огромна направо. Аз ще го кажа. Пишка. Това го помниш? Обаче много ме дразни тоя Дел. Дразни. Много ме дразни, че не мръдва. Не го е срам. Ние се сбръчкахме, той се е същия. Не знам с какво се маже, какво пие. Като консервиране, не мислиш ли? И как излъж горкото Марианто? Сега представя няма, че той е на 100. Мразя го. Помня, че много добре танцуваш. Много добър с краката. Много. Е, така ляв, десен, среден. Ох, просто като се сетя за Дел. Само неприлични неща ми идват. Ох, радост, нямате право. Ай, стига с ними. Още питам. Виж какви хубави съученички имаш. Беше крайно време, да. Да излезнат нещата. Да. Обаче друг твой съученик, да знаеш, той бил много известен от много дълго време, на него в гръб чужди хора са хващали гаджета. Разбираш, и казват, ела сега ще водя в стаята на Дел. И това ти го разказвам абсолютна истина. Сега той не загрява, но на мен ни разказаха. Като там любовни квартири, спомняш ли преди години имаше едно предаване? А, така. Преди 100. И те, гледай какво са правили. Казва, лъжи с мацките. Аз в спокоя, вече му се обаждах, звъняхме, викам, ало. Ало, и затваряш телефона, нали? Да. И те какво правят с Дел? Знаеш ли какво ти е при мацките? И казва, знаеш какво ще водим при стаята в Дел? При стаята на Дел. И взимат момичето, а Дел спи и го няма. И те казват, те я водят в някаква стая. И те я пита, а къде е Дел? И той, чакай се малко. Той ще дойде след малко, джиджи биджи и така на него в град, знаеш колко неща са станали. Аха! Да. А сега нещо затрудняваш, взема аз сега да опитам. Да.
да знаете, всичко ще излезне на края на това цялото предаване. Има деца, които са създани благодарение на мен, без аз да знам. Точно така. Аплодисменти. Участваш. Започва обаче нашата игра с питаници и въпроси, която се казва: я кажи на тия хора, подготвили сме за Лиляна, подготвили сме за Дело, отговаряте наобратно и така. Каш. Правилата са ясни, няма да ги обясняваме за стотен път. Започваме с въпрос. Първи въпрос, свързан с Дело. Като малък Дело, мечтаял да стане лекар и дори веднъж оперирал и зашил с розов конец суровата скумрия, която майка му щяла да готви за вечеря. Истина или лъжа? Надявам се да е истина. Грешен отговор. Пръща си. Обаче, искал си да станеш буклукджия и моторист. Да. Това е познанието. Да, това е така. Аз няма дете, което да не иска да стане буклукджия. И на мен ми беше много интересно това. По соца още по всички, защото сега вече буклукджийски камиони минават нощем и не ги виждаш, да. Но и Ицо Хазарта знам и Камен Во, заради това, че като събираш кофите, въртиш ги, после се качваш отстрани. Това беше велико просто. И гледам как камиона тръгва. Искам и аз! Много искам и аз! Те ми бяха като Спайдърмен, нещо си. Да, абсолютно. Някакво екстремно. Беше велико. А всъщност камион по Кучински карал ли си някога? Возил съм се. Ами! Има такава случка, една изфърлих. Да разкажа ли? Да, разбира се. До около 4 часа е. Нямаме време. Боски, без това. Добре, майка ми заминава на почивка, крие си златата в една вазичка с сухи цветя. Цветята опадат сухите и докато те още ги няма, аз хващам вазичката и сипваме в кофата. Вътре злата. А ти за да почистиш? Аз за да почистя, да. Тя се връща, не и прави впечатление, че това го няма. След това изхвърляме буклука и след това тя се сеща, че къде си, аз викам, аз изхвърлих так, излизаме, камиона Бакучийски точно мина, събрал буклука и викаме, моля ви господине, да отидем да има една вила тук в храните на София, да изхвърлим там буклука, да не можем да намерим това. Не, имам норма, килограми, може да се качите с мен, обиколихме целия квартал, разбрах, че има два вида камиони за буклуки, едните, които въртат, другите, които пресират. Отидахме до бонището на София, летът чайки за първи път, минахме на кантара и смайкаме си ни ръкавици и ни роми само не изкачаха с такива ни железни пред само. Фоторище! Не, документи! И сипаха там камиона отстрани. Ровихме с майка ми, ровихме. И майка ми каза, добре, ти си моето съкровище. Нали ти си моето съкровище? И така това беше... Не ги намерихте. Не ги намерихме. Не ги намерихме. И майка ми само не ми е припомни тази случка. Години минаха, не ми е припомни. Добре, пък това се заслужава, защото имаш златна кариера. Да. Така че... Едно глупо, друго намираш. Да, друго намираш, така. Ти инвестирали. Въпрос. В първи клас Лиляна изкарала първия си хонорар. Снимала е в календар на фирма и известен производител на малотрайни колбаси и пастет. Истина или лъжа? Няма да ти кажа. Сочи. Според мен е лъжа. Верен отговор. Верен отговор. Роден си в Шумен, което е много близко до мен. Аз съм от Варна. Шумно детство ли имаш ти? Детството ми в Шумен беше доста тихичко. Да. След това в София, когато се поместих, стана по-шумно. Тогава се изяви както си трябва. Точно. Коя беше най-забележителната бере? Откраднахме колата на майката на приятелката ми, в която живеех в София. Блъснахме я пред една къща в дърво. След това помислихме какво точно да направим, защото нямахме 18 двете. Върнахме ключовете на телевизора и се опитахме да инсценираме кражба. След което майка ѝ се буди, почва разследване къде е колата, идват полицаите, ние сме на училище през това време, след това майка ѝ ни води до районното и ни показва, имало е камера пред къщата, която сме били. И вика така, къде бяхте с нощи? Ние спахме. Тя може ли за малко да дойде? Тя го скина и е много строга. Може ли за малко да дойде? Може ли за малко? За маничко. И влязахме в някаква стая и гледаме как блъскаме колата, смееме се отстрани, защото не бяха ки. И се връщаме, бягайки до вкъщи. Беше ужасно. И да, това беше може би най-щовото нещо. Колко години сте били тук? Аз бях на 15, тя беше на 14. Да, добре. Имаш ли брате, сестри? Имам две сестри. Две сестри имам. Едната живее. Не. Те са по-малки от мен. Ти ги тормозиш? Ние ги тормозим. Къде живеят? Едната живее в Майами, другата живее тук. Не, ти каза, че не са. Не, аз и по-голямата ми сестра тормозихме по-малката. Връзвахме я. Имахме двоетажно легло, понеже имаме... Някакво удоволствие се разказва това. Имаме, ама много беше забавно просто. Тя беше на 6 или на 7.
Не можеш по никакъв начин. Я вързахме за стълбата на двуетажното ни легло. Устата и вързахме. И краката и също. И ние си продължавахме да си правихме дрехи тогава. И тя много ни пречеше просто. Ще били арт. С арт насоченост. Да. Да, и тя седеше там и се смеше, но по едно време почна да плаче. Тогава вече отвързахме, разказа всичко на майка ми. И така, и много наказвам. Добре, да поднесем ни аплодисменти. И разбира се, това бяха два въпроса само за лека разгрявка. Мармалатовка сме с прекрасната Лиле и Део. Мъчим ги с въпроси като ето този. Део решава да стане водещ на предаването Спорт Тото, защото обича да спортува и винаги го е било грижа за това какво се случва със спорта в България. Истина или лъжа? Истина. Верно. Благодаря ви от сърце. Така, кога ти предложиха да водиш Тотото, ти какво си помисли? Първоначално се замислих, защото живота ми до този момент беше малко по-различно темпо и имах повече свободно време, така да се каже. Оживях си от участие. Имах някакви проекти, които обаче бяха за по определено време, след това приключвах големи формати, нали? И така бях свикнал. А Тотото е сериозен ангажимент, който си е тогава беше четвъртък и неделя, тогава основните тиражи, а сега вече всичко без вторник и събот. Мисля, лека по лека, постъпателно почнаха така да... Така, и всъщност това ми беше основното нещо, да видя дали ще мога да задържа на такъв сериозен ангажимент, да знам, че всеки четвъртък и неделя трябва да съм там, а не някъде да карам сърф или нещо такова. Знам, че си много добър и на танците. Имам тук един проблем, тук в дясното коляно и внимавам много вече с... Танците. Да, но въртолет като правиш. Въртолет по-добре направя да не правя вашето студио. Добре. Това е много важно да не го правя, просто добре. Защото където съм направил предаване, довиждане. Цак, айде, благодаря ви. Значи без въртолет, но обаче други неща ще правиш. Приготвили сме, защото знаеме, че си много добър. Знаеме, че си много добър с танците, но той е Иво. И Иво е много добър. Иво, ма напъва се жестоко. Аз знаеш какви хеликоптери правя. И сега ние с Лили ще играем заедно с вас. Вие ще показвате танци, а ние ще ги отгатваме. Ще бъде много хубаво. Аз съм с тебе и ще ги победим. Добре, вече сме спечелени. Добре, вече сме се екипирали, готови сме, радвам се за слушалки, нищо не чува. Дело, готов ли си? Не, случа не. Значи е супер. 3, 2, 1, старт. Кой е това? Я пак... Балет? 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 Куро? А, това си така! Балет, пак не. Ваус. Да. Йес! Време. А, време се върваме. Браво. Браво, Дело, бе, ти си лоб, бе, ти си звяр. Аз не знам как сме се справили, обаче Лили и той тука. Да. Колко време? Какво време? Давай. Айде сега. Ама ти гледам, сваляш дрехите, нещо да, такова. Да, просто това ми е толкова неудобно. Искам да се... Искам да се радеш. Готови сме. 3, 2, 1, старт! Танго. Ориенталски танци. Yeah.
Какво е това? Е, не знаеш. Ей така. Казачок го позна. Да, Казачок, не Казачок го позна, обаче руски танц, руския каза... танц, не Казачока не го позна. Казах, да. Каза руски танц. Казах руски танц. Да, не, ама аз съм наистина, не знам как сега. Да. Виж, Иво беше добър, но нека да отдадем честа и дължим. Да, да, да. Който си позна, се позна. Гледем. Аз гледем. Да. Много беше добър. Събираме титанците. Събираме титанците и продължаваме с въпросите. Танца на пингвините, а? Аз тук... Поне е ясно, че няма корупция, никой не ти е казал какво ще танцуваш. Се чуде какво танцувам. Може ли? Въпрос. През 2006-та в клуб The Collection в елитния квартал Челси в английската столица Лилиана е избрана за Мис България Лондон. Истина или лъжа? Виж сега, сега трябва да прецениш тая корона монтаж ли е или истина? Mon amour. Истина е! Верно! Казах ти да! Не, ти казах! Не, казах ти да. Аз съм баба ми германка за тази камата. Да, не, ние сте. За мен каза... Какво правиш по това време в Лондон? Избраха ме за конкурс. За този конкурс. Откъде ще се брах? Само искам да питам какво правиш ти в Лондон и така да ги избирам. А не в Лондон, не, аз никой не го избира. В Лондон, а от... живях си в София, учих си в София, отново живяхме при тая моята приятелка. И просто имаше агенти, които... такива агенти, които... ни примамваха да ставаме модели. Да. И ние обаче бяхме много несериозни и не се вярвахме много в разни офиси, разни снимки. Та сега скаути ти. Скаути, да. Точно така, може би. Ама си било сериозно, защото си отишла там? Да, отидах. Поканиха ме, казаха, че са ме харесали за този конкурс за участие. И аз реших да отида. Отидахме с нашите. И знаехме всичките участнички, знаехме, че победителката вече е избрана. И аз изобщо не очаквах. Седях си в туалетната, вече си махах всичко, правих си косата, защото знах, че ще обявяват победителката и се оправям вече. Хубава ли беше тази набедената? Или не ти покажа каква е? Не я помня. Но знам, че беше една там. Изведнъж туалетната си махах нещата. И си чувам моите имейли към тях. И само излезе, ти си, аз какво съм аз? Какво съм аз? И слизам долу и беше много радостно. Аз бях супер дебела. Така ли? Да. Това не съм аз. Аз мисля, това не съм аз тогава. Това е друго момиче ли? Това не съм аз тогава. Бях много дебелич. А тогава беше пухкав. А на други конкурси, на други концерти ще питам? Имам едно участие в Мис България и влязах в десятката. Пак обаче нямах 18. Да. Да продължаваме нататък с следващия въпрос, който е за Дело. Дело има 7 братия и сестри, от които е най-близък с сестра си Марина Драгомирецкая, успешна джаз певица и негова голяма слабост. Истина или лъжа? 7. Истина или лъжа? 7. 7. Мисля, ти имаш че... от приятелката това, ама яко... Добре, 7. 7? Ми, да, защо не? Верен отговор! Дело, много приятел. Всички сме от... Само с майка ми сме от една и съща майка. С сестра ми сме от една и съща майка. С Мария си имаш кива. С Маринчето, да. Марина, да. Иначе имам от баща ми, имам един брат Жорко, един Сашко. И от втория ми баща, с който съм израсъл, той от първия си брак има Надя, Люся, Коля и Иван. И ставам общо с баща. Да. Готим баща. Да. Събирате ли се, случва ли се да се съберете всички заедно понякога? Не е имало вариант. И двете са всички. От двете страни да ги събереш, да, всички. Успявали сме се да съберем от към линия на баща ми, на моя си, на Гео.
сме се събирали на една голяма маса. Съпругите му и синовете му се събрахме в Равадиново преди години. Беше много готино. То цяло село ви трябва за цяло село. Да, абсолютно. Да. А ти си най-близо с Марина и даже си се грижил за нея. Тя по-малка, нали? 11 години по-малко от мен и така се случи. Да, отглеждал си, знам даже някаква история, ма където си заспал, пък тя решила да те намаже с червено цвекло. Тя не. Какво е това? Детето, тя обичаше много червено цвекло и нашите се прибират, оставали сме за пореден път, нали, с нея да сме двамата и детето спи, аз съм си заспал и майка ми чувам някакви викове, ме направо, ааа, Марина, какво се случи? И събуждам ли, виждам и до мен, тя цялата тук кръв всичко. И само и, нали, и спи. И детето се събужда и се окача тук в ръката, само червеното цвекло, само това, да. Не, това как се казва... Коренчето. Коренчето останало, а тя отишла, отворила си хладилника, пръс и, нали, червеното, без да го измия, и го изяла и заспала. Така и се едно... Ужас, се така. Само да си кусам. Да, само си тялото. Следващ въпрос. Малко след като започнали снимките на филм с участието на Лиляна, продуцентът бил принуден да промени графика с няколко месеца, просто защото тя малко позабременява. Да. Истина или лъжа? Истина. Верно! Колко време след раждането ви снимате филм? 2 или 3 снимаше ми много малко. Мога завършите? Да, завършихме го. В други филми, късометражни. И с 2 малки роли в друг филм, който не е за България. А? Супер! Да. Браво! Ще кажеш, който не е за малки деца. Не. Има един човек, който по принцип много те харесва и иска да ти помогне да намериш най-големите световни, да ги биеш всичките най-големите световни екшен актриси, Анджелина Джоли, тези... То просто заслужаваш световна слава, заслужаваш. Само че ако го слушаш само него, трябва просто да ги спазваш. Той по принцип най-хубавите съвети. Не е имало човек, който... Къде е? Да не успее. Да не успее, след като се вслуша в неговите съвети. Само гледай. Здравей! Лиле, любов моя! Как бе? Не ме ли позна? Аз съм Генчо Седесето. Съвети давам всекви. Тук съм, защото съм загрижен много за теб и за твоята кариера и искам да ти помогна. Знам и съм сигурен, че сега с филма Бензин ще разбиете всички класации. Но ако искаш да разбиеш и сърцата на зрителите, тогава следвай много внимателно моите съвети. Всеки може да направи екшън по правилата за екшън. Но който направи екшън по правилата на Генчо Седесето и Холивуд дори ще му се види тесен. Така, сега, много е важно да имаш свой собствен почерк. Да вземем, например, секс сцените. Извинявай, ама всеки може да направи секс сцена съвсем гладежки. Тук вече толкова рано, да се дебе, появявай. Оле, бъди сама. Нека аплодисментите бъдат само за теб. Използвай класиката. Вкарай крайниците в употреба. Разиграй ги. В екшените всички се гонят с автомобили. С кола всеки може. Ти пробвай с тротинетка. Изненадай ги! Как е, колега? Милият човек. Проблем имаш? Това е добре. Моите не имам никакви проблеми. Малко ми харчи всичко. Лиле, ако нищо от това не стане и решиш да си оригинална до край, просто заедни една туба. Бензин, разбира се. Залей се. И красиво, с замах, дръсти клечката. Изгори, за да светиш. Сериоги, запали ме, направи ме пепел. Гарантирам ти пълно медийно покритие. Ще влезеш навсякъде. BTV новините, BTV репортерите, BTV времето, BTV рекламите, даже и при Пипи. Всъщност, при Пипи е задължително. Да. Никакви проблеми няма, ще те караме навсякъде. Да. Финала беше в гаранцията да на добрия вкус. Да. Да, филифицирайте и всичко е точно. Да. Слушай, много важен въпрос. Много важен. Първата си интимна случка с момиче, Део преживява в апартамента на баба си, където уж били отиши да ядат мекици. Истина или лъжа? Ами...
Това време може да е било истина, да. Грешен отговор. Аз мисля, че така хубаво ти подсказваш. Аз не го видях как ми гледа. Така, нашата сводка е извадила, че първият ти случай, в който библейски си опознал жена, е било някъде около Панчарево. На излет. Аз съм девствен. И тук не, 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 не. Чакай сега, няма да се измъкнеш с тази схема. Това... Спомняш ли си първия знаменит момент наистина? И Панчарево ли беше? Единствената жена, с която съм бил през живота, се казва Мариана Станчева, майка на моето дете. Виж сега, е така ще ми изхлъзга. Това ли беше? Добре, чакай сега. Това заслужава аплодисменти, обаче как отказваш на как отказваш на напористи фенки, сигурно те заграждат. Не съм имал подобни случки. Не съм имал подобни ситуации в творческата си кариера. Виждаш ли го? Ето така лъже, защото аз знам, че лъже. Защото знам голяма част от историите и сега гледай го как лъже искрено. Аз мисля, че ще ми кажеш да вземам пример. Да, и аз това си помислих. Аз мисля, че кажеш, да, вземи пример, Иво, не като тебе, да не можеш да казваш. Не можеш да кажеш не на пориски фенки. Въпрос. Преди време Лиляна пада със собствената си кола в 50-метрово дере. Отмирано от двете страни, върти се по таван, приземява се на задницата на колата и се отървава само с няколко дръскотини. Истина или лъжа? За мен това е лъжа. Обаче е истина. Грешен отговор. Да, беше много... Екшен герой. Така, чакай сега, разкажи го, какво се случва? Какво се случва? Беше към 11 вечерта, имаше слона и аз на Ришкия поход ли беше? Караш междуградско. Да. Не, не междуградско. Извънградско. Да, междуградско. Да. Междуградско и караме с приятеля ми и се караме. Но не, кой знае колко. Просто му казвам, кажи! И се обръщам и вече летиме. Вау! Да, беше много гадно. Но на нас нищо не се случи. Когато извадиха колата с кран, ни погледнаха нас, погледнаха колата и искаха да ни снимат. Наистина. А всъщност колко време продължи търкалянето надолу? 50 метра пише тук, че е наистина. 50 метра бетонна стена сме минали. Уау! Как така? Тоест не сме минали през нея, а просто както е мантинелата, долу имам под нея бетонна стена, 50 метра надолу. Превъртяхме се и се приземихме на дърво. Вижте касване на дърво, дойди фенес от там го е взял. А под дървото колко има? Под дървото имаше река, още малко надолу. Само искам да питам, отворите вратата, от какво се случва, дай сега, кацнали сте на дървото и какво става след това? О, не, не искам да си спам. Много не можех да дишам, много се изплаших за него. Поражение имахте ли някакви? Не. После имаше една малинови храсти, по които се... Трябваше да се спуснете от колата. И след като минахме през тези малинови храсти, целите бяхме отрани с супер дълбоки рани. Тоест, по малиновите храсти повече се ви травмират. Точно, да. И накрая стигаме до някаква бетонна стена и гледаме нагоре. Няма как да се качиме. Телефоните ни ги няма. И се съдя и плача, и той е до мен, аз не мога да дишам, защото много се изплаших. И изведнъж следва някакъв телефон по-надолу в дерето. И бягаме до него, той има 3% батерия, звъни ме и жената. Ама къде точно? Моля ви се, къде точно сте? Човек, последното село, което видях е... беше... вече го забравих, то беше преди 3 години. Това е нечовешка история. Сега, чакай. Какъв е извод от тази ситуация? Какво ли трябва да правим? Да се караш, да се караш. Не усещам в правилник, защото наскоро стана шофьор, пише, че шофьора трябва да шофира в умерено весело състояние. Точно така. А не, кажи! Кажи ми, и той мълчи. Умерено весело. Умерено весело трябва. Не мога да си ха-ха-ха, прекалено. Он със сигурност не става, да. Добре, значи взимаме си тази пулка, караме само в умерено весело състояние. Това е ясно, че ти оцеляваш във всякакви ситуации. И имаме едно предизвикателство за теб, което ще дойде след малко. Което със сигурност много лесно ще минеш през него, защото се свързваме с красиви мъже. Ще издадем лекинко, като кажем, че просто седе с затворени очи. Единственото, което може да кажеш е... With your sister, but I'ma do it my way. From here to Zimbabwe, it's too hot today. Fuck what you got to say. Fuck if you mad at me. Better go change your battery. Ain't gonna take my sunshine like I hit the lottery. Oh, he's
a show off, a hot head go off. Yeah. Don't make him mad, he might tear the fucking door off. Take all his calls and don't try to blow off, cause one of his people might cut your fucking toe off. Ice Cube, baby, make him take you serious. Everything I say ends with a period. Everything I do ends with you curious. Stop looking for the best rapper, goddamn, here he is. Thank God. Нали, се тренира. Всеки ден. Остали ли време си нужните танци? Да, аз не знам от толкова правене на тела, остали време за танци. Ами това не е ежедневие като цяло. Да. Сега ни предстои нещо много хубаво, което е свързано с сладоледи. Ивчо, ти си, давай, братле, разказвай нещата. О, я сега елате така малко прозорец ни отворете и нали ще ни помагате? А, така. Как искаш да ти помагат, радост? Всячески. С какво искаш да ти помагат? Но всячески да ми помагат. Да, всячески, каквото може. Поддръжка. Аплодисменти за моите помощници. Аплодисменти, Лили, ела. Ела, момиче, мило. Лили, хубаво. Ето, това са твоите помощници там. Ето, ако искаш да ти. Аз да не свалям риските само. Тук ще ми води конкуренция. Да. Сега, да ми обяснявам правилата, слушайте внимателно. Те са много прости. Виждате, че тук има разнообразие от сладоледи. Вашата цел е със ето тези прекрасни очички, които ще ви дадем. Да. Не виждате нищо и да може да сортирате. Човекът, който сортира повече сладоледи бос, печели. Онези, които смятате, че не са сладоледи бос, ги оставате в едната кутия, бос в другата. Добре. Okay. Имаш минута и половина имаме за цялото това нещо. Айде да ги отваряме. Ти ги отваряш и си избираш колкото си искаш. Да. Готова ли си? Който е първи? И аз ще ги да с тези очила. Така. Аз добре ли съм? Ами странно е. Мигам ти в момента. Нищо не виждам. Така. Готова ли сме? Окей. Три, две, едно, екшън! Не знам как да... Какъв коментар искам да ти сложа? Пълен лузър съм аз! Пълен лузър! Моите джетери! Малко различна техника. Да! Абсолютно! Аплодисменти за Лили! Много свети. Тапаме ги тези. Нека да наставаме. Супер! Готвен процент за концертната програма. Мерси много! Бяха супер! Имаме един... истински познавач на нещата. Слушай, сега дали ще познаеш следващия въпрос. Синът на Део Борислав е кръстен цели два пъти,
а пъпът му е хвърлен от ферибот в вълните на Егейско море. Истина или лъжа? Лъжа, защото се чуя, защо може да го кръстиш два пъти? Аз много... Верен отговор! Но един път си го кръщавал. Един път в Егейско море. Сега в Егейско море и хвърлите пъпа. Да, точно. Що? По това, искам тия емоции да изпитва, дето там като ходим на този остров, ви казах и да се научи той да кара кайт ли ще, уиндсърф ли ще. Просто всички мои приятели, които се занимават с това, са уникални хора. Много обичат и природата и всичко, да, и вятъра, да, и така. Да. Искам да тази вибрация да усети по-рано, не, защото аз наистина... Сега той колко е голям? Километра. На една годинка стана на 19 април. Ходи ли вече или това няма никакво значение за сърфа? Седмица преди прохождане, седмица преди рождения си ден, проходи, да. Значи вече за така? Да. Това горе-долу като половината събота вече. Точно така. А най-интересно, че си смее, докато пред това и котката вкъщи само. Да. Просто... Инвазия. Добре, значи ще го качваш тази година на сърф. Вече е готов. На сърф, че сигурно ще укачим това с греблото, да си седне така отпред. Стенда падал, така се казва. Падал се. Следващ въпрос. През 2012 Лилиана дебутира в общественото пространство като художник. Първата и самостоятелна изложба показва точно 26 платна с маслени бои. Истина или лъжа? Истина! Верен отговор! Всъщност изложбата се разбира, че била с благотворителна кауза, да, и че си искал да помогнеш на семейство Ром. Където живееше близо до мен. Не разкажи, откъде ги намери ромите, живеят за вас? Аз живея в квартал Витоша. Случи се едно земетресение, едно близко семейство до нашия вход, да кажа. Имаше празно пространство, на което си бяха построили колиба. Нещо такова. И след земетресението се срути всичко и ми стана неприятно за тях, да кажем. А децата им, те бяха три. Ми помагаха почти всеки път, когато ме видят с чанти от магазина, с всякакви неща. Канихме ги горе, михме им ръцете, рязахме им ногтите, всякакви неща. И си станахме близки. И след това се зачудих как да им помогна, а тази каравана не беше много ефтина. С която искаш да им купиш? Да. Някаква 9-метрова избрах. И имах доста платна в нас и по принцип никой не бих се сетила да си направя изложба. Искам да ти кажа, че аз ти гледах картините. Много са ти хубави. Те са ми от 6-7 години и изобщо не ми харесват, честно казвам. Ами на мен ми харесват от 6-7 години. Преди сега, ако направя изложба, ще бъде доста по-добра. Ще бъде купши карма. Купих я, да. Тя съществува там. Браво! Браво, Лиле! Всъщност, нали, и това пише, че година преди това откриваш и собствена галерия. Да, имах галерия, но да, понеже се влюбих, я изоставих и заминах да живея в Румъния. Сега бебето от румънската история, да, ли? Не, не, той е българин, той е българин. Аха, еми аплодисменти, това, да, човека кажи ли? Айде, добре, чакай, това... има добра история за това. Да. Това човека кажи ли? Да, това е човека, с който живеем и имам дете от него. Е, супер, не, значи всичко си е заслужил. Значи галерията е затворена заради човека, който сега сте си заедно. Я да питаме, който е известен ли? Познаваме ли? Не, не, казва се Цветомир, аз му казвам Вето, не е известен. По-малки от мен с година. Дай да го направим. Той е доста луд. В смисъл, той е... Доста луд в какъв аспект? Тоест, ако го поздравявам през телевизор, може да ме намери и да ми кажа... Нещо като мен, но той е... Ти ли си ме? Не, не, не. Ако е толкова луд, значи не те поздравявам. Да кажем артистичен, добре. Да. Да. Много щастие ви позваваме двамата заедно. Значи артистично лудите, аз много ги обичам. Поздрави. Да. Да ти кажа, Дел, някак си успял да познай с един въпрос повече. Да. Но това е само началото, защото ние ще продължим с този въпрос. Просто този, че имам опит.